танцова стъпка и песен в сърцето ще ви реализирам аз на вас днес. Едно празнично издание на моя плейлист. Ако след един час някой койот напише в социалните мрежи: "Охо, преди малко Върбанов излезе видимо пиян от БРТ", може и да бъде прав, защото Върбанов е поканен и ще бъде на рожден ден. Бъдете и вие! Милчо Левиев е роден точно преди 83 години. Той е един от най-прочутите в света музиканти, раждали се някога в България. Надарен е с страхотен талант и най-важното, успява да отвърже, овладее и наложи този дар. Първо у нас, а след това и във възможно най-конкурентната среда на планетата Земя – джаз сцената в Америка. Милчо Левиев е и двете – и композитор, и изпълнител. Свири и работи с други прочути музиканти. Създава джаз композиции, но и симфонии и камерни на музика. Печели една награда Грами плюс една номинация. В годините на комунистическия мрак участва в почти нереалната за онзи момент у нас формация Jazz Focus 65. Левиев е и диригент на биг бенда на българското радио до прехвърлянето си в Съединените щати, където започва новият му живот. Наистина работи с най-големите в джаза, а у нас за няколко поколения той се превръща в митичния българин, избягал и успял в Америка. В това специално издание на моя плейлист, посветено на Милчо Левиев, музиката е горе-долу ясна. Но нека видим кои са другите участници в този рожден ден. Вики Алмазидо, съпругата на господин Левиев последните две десетилетия. Иван Минчев, негов дългогодишен менеджер и най-близък приятел. Теодосий Спасов, музикант, сънародник, прочут кавалджия. Александър Сертев, фотограф и художник, приятел на Левиев от казармата. Вири Стояров, тромбонист, представител на по-младото поколение. И разбира се, самият рожденник Милчо Левиев. Които сме тук, това сме. Но нека започнем това емоционално пътешествие с музика. И честит рожден ден. Здравейте, да не е честит. Да направим услуга на всички. Джаз дълги години в България особено е едно понятие, с което често обясняваме неща, които не можем да си обясним. Какво е джаз за вас, Вики? Живеейки 20 години с Милчо, мога да кажа, че джаз е свобода. Джаз е менталитет, преди всичко. Разбира се, зад всичко това нещо стои много работа, страшно много работа. Това не е една музика, с която ние се раждаме, не е нашия фолклор, да кажа така, който е все пак в корените ни. Така че искам много учене, искам много слушане, но преди всичко е една свобода, която, както казваше Милчо, никой не ти я взима и никой не ти я дава, защото някой каза, нали, взеха ни свобода. Няма, никой не ти я взима. Това е вътрешно понятие. Господин Минчев, за вас джаза какво е? Джаза за мен е един безкрайен свят, в който може да намериш всичко, което е необходимо за душата ти. Много помогнахме на всички, които се чудеха какво е джаз. За мен всъщност джаз е равно основно на една друга дума – любопитство. И тъй като съм изключително любопитен в този наш разговор, господин Минчев, вие бяхте човека, който направи селекцията на тези 10 композиции, които ще гледаме днес. Защо започнахме с митичния джаз фокус? Ами защото джаз фокус е първият значим не само джазов състав български, но въобще състав, който показва българската музика в Европа и в света. Джаз фокус участва на първия джаз фестивал в Монтрео, печели наградата на критиката и може би нито един повече състав наш не се появи в официалната програма на Монтрео. Другото важно за джаз фокус е, че това е една група, която въплъщава идеите на Милчо. Там има изключително много композиции негови, които са свързани и с българския фолклор, и с неговата колаборация върху класически произведения, които той много обичаше да се разпростира върху класика.
иска да броди вътре, да ходи, да открива, да представя. Да смесва. В това време думата джаз е изключително мръсна и на някои места се изписва само Фокус 65. А групата е Джаз Фокус 65. И за съжаление, както каза Милчо, имахме 4 концерта в България и над 100 в чужбина. Използваха на общо взето вика за импорт да покажат на света, че и тук се случва нещо. Историческа група, защото да не забравяме кой е кръстникът на тази група. Радой Ралин. Браво. Радой Ралин. Виждаме непрежелимия Петър Славов, също така Симеон Щерев, Банана, когато за съжаление също загубихме тази пролет 2020. Да. И хора, които отдавна са наскочили тук дребното наше балканско. Нека продължим с музика този фантастичен рожден ден. Едва в началото сме, а това вече е едно изпълнение на акустична версия. Един концерт от 2016 година, акустична версия с Милчо Левиев на Антивалс. Но Антивалс е едно парче, което Милчо Левиев прави още преди да се прехвърли в Америка, т.е. преди 1970 година. Като диригент. Да, Милчо като диригент на радиото прави Антивалс, след което като представя документите за парчето Антивалс, те го викат горе. Това имаше такова понятие в соц. Горе ме викат. И му го питат, господин Левиев, защо антивалс? И Милчо казва, защото не е валс. Добре, добре, а защо анти? Еми, защото не е валс. Е, много ще си патите с тая вашата уста. Това горе не мисля, че е останало чак толкова далече назад в нашето време. Да, прав. Но нека припомним всъщност, преди да замине в Америка, какво прави Милчо Левиев в България до прехвърлянето си през 1970, освен че три пъти отхвърля предложението да стане член на Българската комунистическа партия. Последното предложение, както каза Милчо, в туалетната на зала България и тук вече викам и преля всичко и викам трябва да си ходя. Трябва да си ходя. А когато си е подал оставката, те са казали, как така ти ще си подадеш оставката? Ние подаваме оставки. И Милчо казал, в коя конституция го има това? Ето едно видео, в което Милчо говори за всичко това. Първо ме криеха, след това казаха, че аз не съм напуснал незаконно, а те са ме изпратили там. Пуснаха за слухове, че дори съм шпион и какви ли ни. Но мисля, че хората в България, не говоря за музиканти, за тях аз се превърнах нещо повече като символ на един човек, музикант, какъвто и да, който показа пръст, как се казва, на управляващите тук. И затова се получи това нещо. Някои мои приятели ме уверяват, че не, хората тук те уважават заради музиката, която правиш най-вече. Викам, аз не съм сигурен в това нещо. Ако същата музика или нещо друго, ако не бях направил това нещо, защото аз бех все пак известен и тук ме знаеха хората. И това криене на моята личност, изтриване на името ми от филми, които съм писал и така нататък, това създаде един мит. Също така е важно да предупредим нашите зрители, че за първи път в историята ще видят едни кадри от един наистина безпрецедентен и супер уникален видеодокумент,
с прякото участие на Рангел Вълчанов и на любимия ни Джони Пенков. Но преди това да попитаме дългогодишния менеджер. Иване, какви са тези видеоматериали, с които всъщност ще обогатим нашето предаване днес? Милчо, заедно с Васко Казанджиев, са едни от любимите ученици на Панчо Владигеров. И те изключително много обичат своя учител. Освен любовта му като музикант и те като музиканти, те много добре успяват да имитират Панчо. И това е един такъв експромт в дома на Джони Пенков, под зоркото око, ако си забелязал на Рангел Вълчанов, който наблюдаваше процеса, където те разиграват през годините няколко сценки, които имитират Панчо в различни ситуации. Какво? Това не е излъчено никога. Не, това беше направено просто така. Те са имитирали Панчо още когато са били студенти, но Панчо е усетил това нещо, отишъл, хванал ги за ухото и казал: по-добре да имитирате моята музика, а не как говоря. Всъщност, живота на Милчо Левиев на ниво музика, преди да замине в Америка... Филмова музика. Много филмова музика. Много филм. 12 филма. Да. И един по средата. И на последния филм няма нищо по-хубаво от Лошото време, когато на Методи Андонов, когато трябва на той, вика, аз написах само песента, която изпълни Георги Минчев. Тя има във филма много добре, как Жоро Минчев в един бар изпълнява това парче, след което той вазира и се върху темите, които е оставил на това парче, после Борето Карадимчев развива музиката към филма. Това е последната му допрес българското кино. Аз съм готов веднага да изброя всички филми, в които музиката е правена от Милчо Левиев, но за да не ни видят, че чета, ще пуснем части от тези фантастични видеоматериали, които имаме. Вие двамата се чувствайте също свободни да правите каквото си искате. Докато все още кове кариерата си в България от 1965 до 1969. Само в рамките на 4 години Милчо Левиев пише музиката за филми като «Горещо пладне», «Мъже», «Отклонение», «Опасен полет», «Малки тайни», «Иконостасът», «Един снимачен ден», «Осмият» и «Понеделник сутрин». И то на важни български режисьори като Васил Мирчев, Гриша Островски, Димитър Петров, Христо Христов, Тодор Динов, Борислав Шаралиев, Зако Хеския, Ирина Акташева, Христо Писков. И всъщност процесът на прехвърлянето на Милчо Левиев, когато той разбира, че очевидно тук не може да продължава, за да се стигне до там, че да живее 40 години в Лос-Анджелис, не става просто е така, защото в онези години... Естествено. Милчо е бил приясно разделен с тогавашната си съпруга, но е имал дете. Майка, баща, брат, роднини, приятели. Много заминава приятели, много. Но както той казва, трябваше да си сменя резиденцията. Той не употребяваше дума, аз не съм бягал. Ние си сменяме резиденцията. Но казва, нямаш как да остана. Защото тук не можех да правя моята музика. Това е основната причина. Легендата говори, че той се качва на влак и отива в Германия, Западна Германия, но не преди да е получил писмо от световно известният американски джазмен Дон Елис. Не. Кореспонденцията започва преди това. На един от фестивалите в Монтреал, те са ходили няколко пъти, и на пътуванията им из Европа, не са пуснали басиста. Много често Милчо казва, пускаха двама не пускаха. Пускаха трима, един не пускаха и ние понякога не пътувахме. Но веднъж е трябвало да заминат за някакви концерти и басиста, с който тогава са работили, не са го пуснали. И те са успели да се свържат с някакъв швед басист, който е работил с Дон Елис. И той като чул музиката на Милчо, веднага казал: ти не познаваш ли Дон Елис? И Милчо казал: аз го познавам, но само знам кой е. Ето ти адреса, пиши му веднага, той ще се заинтересува от теб. Милчо се връща в България и пише на Дон Елис и пристига телеграма, не писмо, телеграма пристига. Кой си? Веднага пристига и тук. Милчо му обяснява, че не може така лесно да тръгне. Просто хей така. Да. И след това, когато заминава за Германия, има вече твърдата уговорка, че той оттам ще замине за Америка. Дори Дон Елис плаща, става му гарант и е живял около година при него, в къщата. Аз четох, че дори Дон Елис дава заем на Милчо Левиев да си купи първата кола, защото в Америка без кола не може да се справиш. Точно така, да. И Милчо казва, като не видял в Америка, си купих една кола точно от тук до там. От ония коли, която трябваше на всеки ъгъл да е пълна с бензин. В същото време обаче Милчо Левиев успява в Америка. Ако телевизията и днес е едно от най-съществените места, които ако те показват, означава, че си успял музикант, то още през 1982 една група, която е събрана от Милчо Левиев, казва се Free Flight, се появява в
легендарното късно вечерно шоу на Джон Карсън. Точно така. Нещо повече, тези четирима брадати музиканти до такава степен впечатляват самия Джони Карсън, който наистина е митичен персонаж в историята на американската телевизия, че той за първи път ги кани и на следващата вечер. Точно така. Нека видим секунди от тази паметна вечер през 1982, представена от неповторимия глас и акцент на Джони Карсън. Would you welcome Free Flight? Любимата група на Милчо Free Flight, да, която Los Angeles Times класира като комбо на годината и, както казва Милчо, 25 000 копия продавахме, това за джаз, вика, беше световно. Най-впечатляващи са свидетелствата на Милчо Левиев в този невероятен филм на Моника Якимова. Той хвърля една допълнителна информация за нас, останалите от тази страна на желязната завеса, за това как всъщност в Америка са гледали на дългокоси почти хипита като него. Там той изглежда наистина като истински американец. Абсолютно. Много важен факт, който в момента е изключително разпространен в щатите, където за да успееш, трябва да си маскираш името, да звучи по-американски. А той е бил през цялото време Милчо Левиев. И когато един път Downbeat направи един журналист статия, за него го написва Милчо Леви. И той моментално пише, каза, опровержение. Аз не се казвам Милчо Леви, а Милчо Левиев, и искам да се пусти това опровержение в следващия брой. Неговият баща е еврей, докато майка му е православен християнин, и включително имаме кръщелно свидетелство на Милчо в тези книги. Да. Радой казва, че с музиката си Милчо е разширил безкрайно границите на България. Не е имало опити през годините за покушение от българските служби? Не, разбира се, Милчо се го следи, разни структури, да, и там, и тук. Да. Кореспонденцията изключително му е следена, даже аз имам досието на Милчо от Държавна сигурност, където като пристига първия път, има доклад на служителя Хаш, да, който проверява багажа му и докладва, че там няма компрометиращи материали. И отделно някой плоч, където служителя Хаш преценява, се иззет. И Милчо вика, отварям, мислех, че имам едни плочи, пък те ги няма половината. Нека продължим с музиката на Art Pepper. Art Pepper с Said a Little Bit. Днес празнуваме деня, в който се е родил Милчо Левиев. Каква музика слуша той на рождения си ден? Отказвам да говоря за Милчо Левиев в минало време. Милчо слуша всякаква музика, конкретно за него празниците. Не, за него празниците нямаха специално значение. За него всички дни бяха рождени дни, всички дни бяха специални. И той слушаше невероятно, по цял ден Мецо беше включено и слушаше всичко. Дори това, което след това отричаше, той казваше, аз трябва да знам защо съм го отрекал това нещо. И слушаше абсолютно всичко. Беше невероятно информиран музика. Спираше звука, когато опери излъчваха. А, да, да, да. Не си падаше, да, по опера. На здраве, то в българската традиция май не е много на добро да се казва на здраве с вода, но да пием за рождения ден на Милчо Левиев, той какво обича да пие? За първо място изключително обичаше ракия българска. Хубава. Която аз му пращах от един македонски извори, тубички. Той се обадиш, ракията Иванен свърши тубата. Трябва да пратиш пак. Викам, ще ти пратя за твоя сметка. Айде сега, с тия габровски добера. Гръцка грапа, това е ципорото, което е като гръцка ракия. Гръцка ракия, да, да кажа така. Но му обичаше и водка, но в коктейли. Водка, в коктейли по. Те да речели атвертка. Американски скудрайвер, на руски атвертка. Когда ли хочеться, а надо. Да, това го каза един руснак. Защо? Кога си пие отверка?
никогда не хочется, но надо. За да те отвори и да тръгнеш. Тя отваря и тръгваш. Получава се истински рожден ден. Това е едно от желанията да не превръщаме това специално издание на моят плейлист, посветено на Милчо Левиев, негов мавзолей. А по-скоро не. Да говорим за неговата музика, живот и предпочитания. Страшен старт в киноиндустрията в България, въпреки че те със сигурност не са използвали тази дума тогава. Той се прехвърля обаче в мястото в света, където най-много се прави кино. 8 години е записвал в студията на Холивуд. Кои са най-популярните му неща? Френска връзка се води като най-популярна, която The French Connection. Това е исторически филм. Знаеш, едно време тук го гледахме по соца с отворени очи и какво е той кино? Как може такива филми да се пускат тук? Шаш. Ти гледал ли си го филма? Няколко пъти. Добре. И понеже саундтрака е на Дон Елис, обаче там има едно знаково парче, аранжирано от Милчо, това е Jesus Christ Superstar. В ревюто на албума Ненад Федър пише, че това е най-ценното нещо в този албум. Силата на Милчо в аранжиментите беше просто ненадмината. Това, че е изключително добър композитор и разностранен композитор, без граници, без ограничения, без страх да смесва етники, класики, всичко да смесва. В аранжиментите му просто бяха като авторски пиеси, невероятни. И не напразно и двата му номинацията за грами и грами са за аранжименти. Какъв е този канадски хор? Канадският хор е целен за това, защото изпълнява едно знаково парче на Милчо. Това е песента за Дон Елис, която за мен е връх в музиката. Децата от този хор, те са студенти в една музикална академия в Канада, изпълнявате прекрасно. Това е неземна музика. За истинския принц на музиката. За истинския принц. Както казваше Билчо, аз имам двама души, двама ментори мои. Единия вика е Панчо, другия е Дон Елис. И за двамата той направи по един албум. С други думи, излитаме. Господин Сертев, вие сте били в казармата заедно с Милчо Левиев. Какви са тези снимки? Ами ние се разделяме с казармата. Тук това е денят, в който си заминаваме от Разград. Уволнение. Уволнението. Вече сме в цивилни дрехи. Тук на тази снимка са трима покойници. Божидар Анастасов, концертмайстор на филхармонията в Швеция, в Стокхолмската филхармония. Ванко Пеев, съпругът на Лили Иванова, който направи от нея певица. Милчо Левиев и Любо Камилата. Бехме в един взвод. И един чудесен тромпетист, Антон Борисов, Бог да го прости, с когато се видяхме 2012 година. Той беше сринат от болест и разбрах, че година след тази среща той е починал, изоставен от синовете си, които живеят някъде в чужбина. Трагична съдба. Отново Иван Пеев, Милчо Левиев и Божидар Анастасов. Вижда се, че е съветско въоръжение и дори дрехите. Разбира се, всичко е съветско тогава. И петолъчките са тук на тези шапки-пилотки, а това са шмайзерите, наречени... Шпагин. Шпагин. Милчо Левиев свири на акордеон, Белтмайстер 120 баса. Едно седефено изделие. Спомням си как този акордеон, който беше собственик на командира на взвода, дойде в ръцете на Милчо и аз му казах: Милчо, я ми изсвири, моля ти се. Направи ми кефа да изсвириш токата и фуга от Бах, Йохан Себастиан Бах, и му държах хоризонтален. Теглих му меха на акордеона, той свирише на клавиатурата и свири там.
това, което си спомня много добре, след което на другия ден Милчо вече свири, това е фотографията, той свири, лявата му ръка е на копчетата да баси, на които той никога не е свирил, като че ли цял живот е свирил на акордеон. А не за първи път? Да, той тогава за първи път пипна акордеон. Ето го тук една много хубава снимка на Милчо, който козирува. Използвах тази снимка в моята изложба на Шипка 6 преди двата месеца. Мъкнах вътре един надпис, на който той казва с Богом приятели, тъй като той ще отиде, нали, преди време. Тук той козирува, но все едно ни казва с Богом, защото той винаги ще бъде жив между нас. Кое е най-впечатляващото в Милчо Левиев? Неговата непримиримост към посредствеността. Колкото и мек и благ да беше той, той беше суров и яростен, когато срещу него има посредственост, която иска да се демонстрира като съвършенство. Той не позволяваше това по никой начин да се случи в негово присъствие. Както поощряваше своите студенти на майсторските класове, така той беше безпощаден, ироничен и суров към тези хора. Той не понасеше чалгата, Слави Трифонощите, всички тези неща, които завоюват в момента българската култура, за жалост. До такава степен тази чалга завоюва културата, че тя става и елемент от политиката. Тази страна е нещо като кючек. В Америка има един актьор, Уилиам Хърт. Голям актьор. Да, да. Уилиам Хърт. Аз имам щастие да работя с него на една сцена. Аз бих пианист, без реплики, да. Джаз пианист и пиеста за Третия райх в Германия, Хитлерово време. Аз съм джаз пианист, който продължава нахално да свири джаз по време на Хитлер. Да. Края на пиесата, аз не съм главния герой, на края на пиесата и аз попадам в Аушвиц с изсвира на акордеон Шуберт. Точно както е. Точно без да се джазирва. Да, да, да. Шуберт, от Шуберт коя пиеска? Да речи. Сега ще кажа. Пам парадара, пам парадара, пам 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 пам. Кобъм, Муди Моутс. Бири Кобъм е един от хората, с които Милчо Левиев е работил най-много. Не може да се каже чисто най-много, но три години имат заедно три албума, десетки концерти по целия свят. Милчо разказваше много важен факт, че вика с Били свирихме по стадиони, когато беше разцвета на фюжена. И тогава, вика, Уедър Репорт отваряха преди нас и събирахме по 15 000 на стадиони. Като дойде господин Пасториус, обаче, ние отваряхме за Уедър Репорт и вече събираха 25 000. Все още се смята за най-великия ненадминат басист в историята. Голяма любов се отнася той към Милчо и предлагат ли много хубави думи за Милчо, което е хубаво да се чуят тук. Джако Пасториус казва, има трима европейски музиканти, които разбират нашата американска музика, скоби джаза. Джо Замино, Тут Тилеманс и Милчо Левиев. Между другото, Дон Ерис също умира твърде млад, не навършил 54. Бири Кобъм, Дон Ерис, Арт Пепър, Ал Жаро. Кои са всъщност най-големите познати на българската публика музиканти, които работят
работят много заедно с Милчо Левиев. Той е гигантски списък. Там е Майкъл Френкс, там е Кармен Макрей. Глен Ферис, Фред Селдън, много са. Някои не са познати в Европа, защото Клаудио не са идвали Слон. Достатъчно. Клаудио Слон, който е един бразилски барабанист, е бил барабанист на Майлз Дейвис. Милчо има два албума с него. Сега, 2020 година, кои всъщност са преките наследници на Милчо Левиев? Вие казахте, Вики, че държите част от правата на музиката за неговите филми. Всички права, да, за... Да. Какво включват тези права? Всичко негово авторско, музикално, което е издал той. Къде се намира неговото пиано в момента? При мен, в Солон. И това е един невероятен роял, който е бивши роял на големия класически пианист Антон Диков и в последствие роял на Милчо. Той е в Солон, исторически. Милчо всъщност има от първия си брак една единствена дъщеря, която, за съжаление, ни напусна. Да. От нея той има една внучка. Да. Кажете повече за внучката. Не, да, едно прекрасно дете. Тя учи сега в трета година в художествената академия и продължава това, което Яна започна. Тя е дизайнер на книги и вече има първите две поръчки от големи издатели. И едно прекрасно дете, в което сме в приятно добри отношения. Да. Сина, дядо си. Кажете ни за вашите оргазми. Има... В музиката ли? Да, разбира се, естествено. Става дума за духовните и за музикалните оргазми, защото Милчо Левиев, видимо, е един човек надарен и с огромно чувство за хумор. Веднага ще ви кажа, че когато направих първия си концерт в Солун, и ние бяхме дуо, двама. И разбира се, той не искаше да прави репетиция. Аз бях вцепенена, разбира се, на Прима Виста да започна да пея с него. И след като запях първата пиеса, той не беше чувал гласа ми напълно. Знаеше точно какво правя. И каза, о, това е много ниско, това е стоп. И аз казвам, господи, какво направих? И той казва, я се обърни, да гледам. И аз се обърнах към него и той обърна пианото към мен, а публиката беше тук. И тогава се случи този невероятен флирт. Нека да не го наричаме с твоята дума, но това беше един невероятен музикален флирт, в който той просто ме държеше през цялото време. Като пианист, като мъж, като всичко. Все едно, че някой те контролира такова нещо. Благодаря ви за доверието, но думата оргазъм не се ми измисли аз. Тя е много хубава дума. Тази дума абсолютно приляга на музиката, която правеше Милчо с Арт Пепър. Трябва да ти подарим някои албуми с Иван, но там то наистина се стига просто до нещо, което не се издържа, почваш да викаш просто. То от Габрово, вие имате гръцка кръв, а ти ме от Данаесе Дона Ферентес. Много ми се иска за секунда да поговорим за понятието успех. То, разбира се, е нещо изключително различно. Както самият той цитира в едно от своите писма, много е лесно да станеш номер едно, трудно е да се задържиш там. Лично за мен, ако ме попитат защо Милчо Левиев е супер успял, защото той дори с риск за себе си и близките си е взел едно много важно решение, за да може през серия си живот да се занимава с това, което е разбрал, че е неговият талант, да споделя сцената с някои от най-големите музиканти на света, да срещне страхотни жени и страхотни приятели. Той е преуспял човек. Да. Той не обичаше думата успех. Когато го питаха, господин Левиев, как успяхте? Той не обичаше тази дума. Какво значи успях? Че съм направил пари, къщи, или съм оставил зад гърба си хиляди студенти, или имам зад гърба си приятели, хора, които ме обичат, които обичат музиката ми. Какво значи успех? Това е едно разтегливо понятие. Той беше изключително успял човек за хората, за тези, които го обичаха, за студентите си. Аз не знам в България има ли поне един студент от последните една-две млади генерации, които не са минали през класа на Милчо. След секунди ще видим и заразителния ентусиазъм на Теодосий Спасов, но преди това нека чуем едно незабравимо изпълнение на Биг Бенда на Българското радио. Thank you.
помисли и сподели, ако е възможно с нас, най-първата ти среща с Милчо. В едно изречение. Едно изречение. То е, може би, половин книга. Трябва да разкажа. Да, това беше трепет, обич и възхищение. Неминуемо трябва да те попитам и за последната ти среща на тази земя. Тленна среща. Помниш ли, вероятно? Да. Истинското недокосване с живия Милчо Левиев, нали? Да. За това става. Да. Беше отдавна на един от джаз фестивалите. Пловдивски джаз вечери и той ме покани да свирим заедно. Бяха различни български музиканти. Както винаги, срещайки с него, играта започваше и се забравяхме наистина. По-късно си спомням, че беше дошъл Били Кобъм с своята група, а те са големи приятели. Аз сходих да слушам концерта на Били Кобъм в под шапитото на цирка, тогава се случи в Пловдив и Милчо беше поканен от Били Кобъм да излезе и да изсвирят някаква импровизация на парче заедно с Румен Тосков и Христо Йоцов и беше уникално преживяване. За съжаление, живота е толкова странно устроен, че трябваше да го изпратя заедно с другите в фоето на зала България след доста години недокосване един с друг. В България не е лесно да си музикант, да си човек на изкуството. Не е лесно да си артист на България. Трябва предварително да си усетил какво означава това да си артист на България и да не храниш илюзии. Храниш илюзии. Храниш илюзии. Че преминахме и през Джим Джем Джам, Теодосий Спасов. Той всъщност е сред близките приятели на Милчо Левиев, нали? Да. Изключително. Кажете за другите приятели. Има едни видеоклипове, освен Радой Ралин, Тодор Колев е сред приятели. Изключително приятели с Тодор, Ицко Финци. Ицко Финци имат едно дуо, наречено Мицко. Ицко свири да цилулка, Милчо на мелодика. Много убедително. И Ицко винаги се опитваше да покаже на бат Милю колко е добър на цигулката. Свиреше го да ухойвика. Не се разсевай, слушай какво правя се аз тука. Ти как се запозна с Милчо? Ти си от Габрово, не си от Лос-Анджелес. Точно така. Работих в националната телевизия. Привет беше да значе неговия зет Жоро Ангелов. И един път Милчо се беше прибрал тук по ангажименти в България. Абе, що не поканеш Милчо тук да го видя? Габровец и май. Знаете ли защо всъщност Милчо Левиев не учи музика в многодостойната Пловдивска музикална академия, а учи тук в София? При Панчо как? Тук е Панчо Владигеров. Тук са най-маститите, Стоянов, Панайот Пипков, много тук са всички професори Панчо, по това време. Ето че стигнахме и до този момент, в който ще видим как Милчо Левиев и Васил Казанджиев имитират своя любим Панчо Владигеров. Ти за Пипков го знаеш случайно, нали? Веднага се разкажа. И Кики вика се, две седмици баща ми умря. Да. Той сега се обродила, е той. За Пипки ще го помна като ден, днешен Пипков ще видя в клуба. Да, и го разказа до това случай. Дето го изиграл, че какво си гледа, че къде ще бе любов, какво ти е Пипков. Сега ви го Пиповикаме, какво ми до накъл в момента? И към Панчо, не ти, подсекръпи го казвам, да ме стои мрак.
И асансьорът със Съюза много бавно върви се. Той пачо слиза на втория етаж, Пипко се качва нагоре и чува да обаче. Казвам ти го под секрет! Любо има рак! Това е ужас, бе. Това е нещо страшно. Дете, пълно дете. Джон е много сериозен. Колко по-стара, то по-сериозен. Той е стара. Режисьор, бе. Режисьор. Това режисьорството е много тъжна работа. Само за мен. Ти, знаеш, тях ми го записали, ти умираш от мен. Аз съм Чайковски, си опиташ или аз те питам, ти си Чайковски сега. Добре, аз. Аз, да, аз. По-добре ще те. Не може да ги повтаря или нещо друго да правим. Шопен. Всичко окей, обаче все пак не мога да не ви попитам и нещо друго. Кои бяха неприятните битови навици на Милчо Левиев? Къде си захвърля кърпата, не, космите, отбръснането? Не, Милчо беше невероятно подреден, изключително чист човек и много подреден от нотите, от всичко върху което работеше, до спалня, баня и така нататък, навсякъде. Но той обичаше да е всичко на масата, това, което... всичко да вижда. Всичко да вижда. Това обичаше. И по този начин завземаше територията на къщата и аз му казвах, добре, ползвай тази маса за теб. След това казвах, ползвай и това за теб, и това, и това. И накрая навсякъде имаше негови неща, той обичаше да ги вижда, за да може във всеки момент да посегне и да се занимава с негови любими малки нещица, той ги наричаше. Лулички, запалки, острилки, на най-невероятни касетофончета, микрофончета, най-такива джаджи малки. Спомням си, още като дете бях силно впечатлен от едно описание на Хайнрих Бьор, който разказваше как, струва ми се, това е във възгледите на един клоун, когато любимата му жена Мария се разделя с него, той ужасно ревнува следващия, който я вижда как тя завинтва тубичката си за паста за зъби. Това е смисъл на тези малки детайли. Има ли такива неща, които виждате всеки ден и много ви липсват? Малки жестове и детайли. Милчо липсва страшно много, защото беше много мощна фигура, изключително мощна фигура. И липсва ежедневно, в ежедневието ми липсва страшно много. Присъствието му беше изключително... Няма как да го обясня. Един приятел казваше, свикваш да живееш това. То никога не минава. Просто свикваш да живееш това. А понякога дори не свикваш. Но днес празнуваме рожден ден. Quiet love, lonely love, and gather moonlight even my hands. Quiet love, lonely. Within my lonely dream, still I wonder, still I wonder, still I gently touch your hands. Възползвахме се от този безценен видеодокумент, за да включим още един играч в нашия рожден ден, неподражаемия тромбонист Велислав Стоянов. Добър ден! Добър ден! Всъщност, Милчо Левиев, когато се връща в България, защото има тази възможност след падането на Берлинската стена, той върна ли се обратно в българската джаз школа или си остана пак чичуни от Америка? Да се върнеш в българската джаз школа, бидейки Милчо Левиев, значи да се върнеш в себе си. Това, което според мен бай Милчо даде на България, е джазова идентификация. Само
че той го направи по начин, по който никой друг не го прави. И всъщност това прави Бай Милчо Мир на праха му толкова божествено, идиотски, луд, завръзване, талант. Просто абсолютно неповторим, а най-странното е, че и за съжаление, като че никой не последва този свръхенергиен усет към съчетаването на най-финното, красивото и чистото от автентичния български фолклор с джаза. Това, което него го идентифицира и това, което той подари на България като визитна картичка, защото Милчо беше визитната картичка на България за джазовия свят, и то по един абсолютно безапелационен начин. И всъщност той никога, където и да е бил, не е имало нужда да се връща, защото той навсякъде, с извинение за клишето, но България беше толкова много в него, в ръцете му и в усета му към всичко, което прави, че то беше наясно. Джазова България дълги години, това е една епоха, е там, където е Милчо. С други думи, ти нямаше да си този музикант, който си, ако Милчо Левиев по едно или друго стечение на обстоятелствата не се беше родил. Ами, сигурно нямаше. Защото за мен срещата ми с Милчо, частта с провежданите от него и Вики ежегодни майсторски класове, ме бяха страшно мило поканили да бъда гостуващ лектор. Но всъщност аз отидах да гледам Милчо, нали, какво прави, ние какво говори. Ние бяхме винаги най-добрите му ученици, нали? Да. И всъщност това е, което се опитваше да обясни Милчо, което може и всъщност всеки родител се опитва да обясни на детето си, че трябва да е смел или смела, дързък или дръзка, но трябва да търси познанието, да го събира и всъщност така да отиде до сцената, защото да експериментираш без да знаеш, въобще най-често се получават глупости. И да, мисля, че нямаше да бъде, защото Милчо ми вдъхна една особена смелост. Аз не мога да музицирам като Милчо, той никой не може, нали, но ми вдъхна една особена смелост в това да си вярвам повече и да търся повече, особено за нещата, които ги усещам на 100% и че знам как ще ги направя, защото той това внушаваше. Да си вярваш и да искаш да можеш и да знаеш повече. Да върна нещата в политическия контекст за миг. През тези две идвания на Милчо Левиев по време на комунистическия режим в България, съм чувал за едно, 82-ра струва ми се, в което камерите на медиите са насочени само към госта, който не е българин, а него го заглушават, все едно не съществува. Точно така. Наистина ли обаче не му позволяват да влезе в България на погребението на собствената си майка? Да, за съжаление. Защо? Еми, точно защото властта по този начин се отмъщава, казвайки го, когато трябва да си дойдеш, няма да пуснем, за да те заболи. Това е едно колосално унижение. Изключително. Да. Това ли е целта на режима? Точно така. По този начин да ти покажем кой определя нещата в тая държава и как се случват. От нас зависи и това. Да не дойдеш, да се простиш с майка си. Той е ходил до посолство в Нью-Йорк тогава, писал е много писма, много, много. С майка си има невероятна връзка вкъщи, има една папка, може би 30 см, ако не и повече, с писма, писани на ръка с майка си. Нека сега да се хванем на този селски танц Сакага. Много за влиянието нея, за присъствието и съдържанието на Милчо Левиев в българския джаз, но в последните си години той живее в Гърция. Оказа ли въздействие върху гръцката джаз сцена? Страшно много. Как? В Гърция много го уважават всички музиканти. Писано е за него в много списания, джазови, музикални списания. Гръцките музиканти казват с завист. България си има гуру, ние си нямаме такъв като Милчо. Но пък за сметка на това виждат всяка година керваните
публиката от български поклонници на ръкавите на Халкидики. Точно така. Хубаво е това, че се случва и някои си купуват и имоти, и къщета. Милчо в Солун, аз продължавам да живея, живеехме в стария град и Милчо винаги казваше: това е града всъщност, в който съм искал да изживея последните си години, защото той включва моя любим Пловдив, стария град, и океана на Лос-Анджелес, море. А без съмнение е чел и пътеписите на Димитър Димов за тази част на Гърция. Милчо четеше невероятно, донесе от Америка повече от 3-4 тона библиотека. Аз имах още половината от това и вкъщи, ако дойдете, може би от стени библиотеки друго повече няма. Не можем да не насочим вниманието на всички наши зрители към този изключително вълнуващ момент в живота на Милчо. Първото му идване в България след падането на Берлинската стена и този епохален концерт с възхитителна публика и невероятни хора на сцената. Това е част от новогодишния фестивал, който правеше НДК тогава. Това е преди концерта на оркестъра на Емил Чакъров и Милчо преди концерта излиза и свирва Imagine и после Bulgarian Boogie. Хубаво е, че там в публиката са съпричастни на това Николай Гиуров, Мирела Френи, Чакъров и се усеща любовта към него от цялата публика, защото Bulgarian Boogie е знакова негова тема, посветена на неговата любима България. Почти към края на този концерт Милчо Левиев изсвирва Imagine, заразен от духа на свободата. Да. Тогава всички си спомняме поне този дух в България, след което публиката не иска да го пусне и той изсвирва Bulgarian Boogie. Imagine е знакова тема него, той до последния си час се свиреше много пъти с Вики заедно. Това беше неговата любима песен, бих казал. Ако има една песен любима, може би беше тази. Заради текста, разбира се. Той има албум, който е аранжирал теми на Beatles. Това беше любимата група. Но ние все пак завършваме с българското буги. Благодаря ви още веднъж. Благодаря и на нашите зрители, които избраха да започнат всъщност големите празници в края на 2020 година, именно с моят плейлист. При нас тържеството продължава. Имайте фантастични коледни празници, както и днес отбелязваме 83 години Милчо Левиев, българско буги.